На трета позиция в КЗ2 най-бързите и най-атрактивните с скорости, да, както ме поправя Бейс Джуниор, е на номер 118 Мишел Георгиев. Наградите ще връчи Николай Стоянов. Член на управителния съвет на Българска федерация по сайта. На втора позиция в клас КЗ2 е Христо Василев. Може би сме му длъжник на него. Още един пилот, който обиколи европейските писти и развяваше българския флаг. И шампион в КЗ2 за 2009 година е Владимир Арабаджиев. Несъмнено най-бързите и най-добри пилоти в България в този клас. Направо в GP2 няма навсякъде. Дай Боже и до там. Честито на победителите! За момчетата от клас Rotax, тъй като ще имат възможността да получат купите си не от кой да е, от Владо Арабаджиев. Клас Rotax на трета позиция в републиканския шампионат Румен Пълнов. На втора позиция Любомир Патрашков. Малко не си ли бял за Любомир Патрашков? Не спомням си, че беше по-мало момче. И шампион на България в клас Rotax Виктор Иванов. Както знаете, класът, едномарковия клас Rotax прави световен шампионат, в който шампиона на всяка страна отива на световен финал и тази година световният финал ще бъде в Египет. Шарм ел-Шейх, да. В Египет, подсещат ме колегите. Там отиват и получават техниката от Rotax. Имат 3 дена за тренировки и пожелаваме на Виктор да се качи поне на третото место. На трета позиция и честно казвам, не знам за коя година подред, Мегапорт Рейсинг. С 231 точки. На втора позиция Хидролифт. 220 точки. И на трета позиция Булавто. Обратно ги казах тук. Мегапорт е първи, Хидролифт и Булавто. За първи път. Това казах. Ма нещо не слушате. За коя година подред са първи, казах. Остана последната купа, която е за пилот на годината по картинг за 2009 година. Единодушно от целия управителен съвет на първа позиция и пилот, тъй като ние в картинг имаме само една
позиция, но пилот на годината за 2009 година е Мишел Георгиев. Ще използваме повода да връчиме в лицето на господин Бушнаков и купата, която Мишел получи като шампион на Югоизточна Европа. Тя е тук и той е заслужи с голямо достоинство.